Те хора, за приятели. Абонирайте се на канала. Бра! С приятели, сега тук отивам се вкъщи, Валчи с Дрейк пак не застави. Чарзат. Отворена ли е вратата на колата? Аз къде? Сигурно, отивам да влизам. И после дигерак, даг. What Hoş geldin. Какви сеси? Бора, другия пакет ще го отваряш. Да. Ай, отваря го. Да си видят. Ключовете ви тук ли са? Не. Да, тук ли са? Да, готов ли се? Да. Да. Так. Да, ще се. После ще се. Чигини па. Излезе ми чигини па. Бора. Аз си знам тия карти. Те се занимава. Да, ти какво получи на ти? Благодаря. Ти какво получи на листа? Не знам. Още един Чаризат. Хора, Който го няма. получих петица, правихме лист. Да, почти бях на шестицата. Тя ще още една точка да допълня за гражданите на зрителите. Да не ви достигна време. Да. Сега ще отварям другите. Той Арда се занимава тук с едни покемали карти, но не му пука за ученето. Да не ви пука. Сега тези. Футбол карти. Той общо колко струва? 13. Трен... Сега ще видим какво е 13 лева. Те е тъп карти. Един такъв. Меси! Меси, акара Меси! Меси виждаш. Меси. Това защо да обратим? Дайте. Хай. Те хора ще върнат. Халанд. Бора. Ембапе. Subway Mbappé, Skibidi Mbappé, Subway Mbappé, Skibidi Mbappé. Чакай, Левандовски. И това. Чуйте, слезе ми. Халанд, Ембапе, Меси. Subway Mbappé, Skibidi Mbappé, Subway Mbappé, Skibidi Mbappé. Neymar таймер Skibidi Power. Лака. Хора, пишете долу в коментарите дали
Дали сте слушали на тази музика? Слабо Мбапе, скибери, тики-така, скибери сака, тики-така, ой, бака. Я пак го направя. Бро. Те са златни. Те са златни карти. Те са китайски карти. Не бе, те са от Албания, шуга се. Албания! Не от Албания. От Гърция е. Хора, аз няколко пъти стресах Арда. После един път аз те стреснах. Да, и ние стресахме Крис. Той се обърна към мене и после аз го стреснах. Ете. Скибиди сака. Ето ви всички така на покемон. Те станаха 1000. Аз имам и толкова Хора, ви. за карти. Хора, вижте нарда. Яде. Виждек. Вкъщи имам хора и толкова с карти. На покемон. Пикачу. Си как ги събра? Да си имам карти така, събирам. Тук навън. Това е най-хубавия, виж. Това е най-хубавия. Валя, прибрах се. Ами Вало е на табакото с бирка. Кое? На табакото. Пак ли за шоколадата? Не да знам. Това е най-важният покемон. Айди гей. Покемон си го. Мисто бидобит. Мисля, да. Бро. Виж го. Имаш ли го изобщо? Виж, да, каштурка. Виж, тук горе. Горе, виж, за къща за птици. Бро. Не бе. Я следващия човек там ли е? Да. Да. Още. Още една. И още едно такова ли? Бе, направо майката ще те убие. Виж го, виж го. Дай ми път. Хей, давам бе. Ете, ако излезе пак Мбапе. Лео Меси пак. Чакай, чакай. Кристиано Роналдо. Да. По-добре да ми излезе Неймар. Кристиано Роналдо аз го обича. Той замързаха ми. Да, Халанд. Кристиано Роналдо падна ли се? Ти да не бати. Не знам, трябва да гледам нещо. Левандовски. Чакай бе, къде е го? Не, Кристиано Роналдо го няма. Това е голяма забудка. Живи! Бро.
Я, моля да. Може да. Аз имам същото. Правя тук видео за YouTube. Имам YouTube канал. Да, имам. Колко си дал, бе? Той също 3 лева. от 500 е на За ден. всички. Да. Снимаш ли? Да. Дайте. Търси един точен екран. Този екрана! Да, бе, чакай, че то се връща. Алекс, държи, бе. Дай ми ги на чуто да тестира. Мам, също. Ей, ти го ма кефши, аз хубаво, че ми е фума. И цели, бе, сам... Аз сега да чакам тук, бе. Дай, я ги разгледай. Ей, ти си, я стои, дръж. Дай да дръпна на вида. Дай, искам да имаш ли? А, не тъс. Може ли тъс, чакай. Съм да я намеря. Знам, че не видим. Къде ли това? А, че да бе? Вижте, дарим. Дай ли ти, бе? Ей! Дай ми вида, искам да. Дай му. Ой! Не са краде, иначе ще ви открадна, иначе ще ви открадна учениците и госпожата ви ще се сакана. Да. Ей. I know everything. I know Mississippi's. Hell no. Ти се прегледал до Илуамото, защото се убили. Чао. Але, чао, тай го гудка. Шаварда. Колко сабскрайбъра имаш? Ами 112 за сега. Може да е колко? Сега само. Може да е колко? Какво? Кълъв на телефона, бе. Да, имам. Обаче, може да го видя. Ето. Аз ще му почти също. Тура, имаме тук един приятел. Дето се познаваме двамата. Дайте всички. Онзи неделя имаше сняг. Аз играх и правих влог. И знаеш колко показва ния? 112. 182. Вау. И 4 лайкове. Вау, само така. Даже не ги заработвам, но преди ги заработвам. Как да ги заработвам, защото имам дома. На кой път се? Чао. Те хора, говорихме се с приятела. Да. И ми нямам нещо какво да кажа. Чао, приятели, абонирайте се за канал с камънката да бъдем на 125 абонация. Абонирайте се за канал с камънката да станем на 125 абонации. И поне като бъдем на 17 май, защото ми е моят рожден ден, искам на това видео да събере поне 1000 лайкове. Моля ви се. И 1000 сабскрайбъра. Да.
Моя висът. Моя висът. Искам. Зато и да го направите. И чао, приятели, абонирайте се за канала с камагата, пак го. И чао!